На 15 годишна възраст той дава душата и сърцето си в ръцете на сатаната. Дявола му давал имена на хора, които да проклина. Янис Ритман е младеж от Германия, който в продължение на години преживява тежък тормоз в училище. Всичко започва, когато той гледа другите деца с нови таблети, телефони и видеоигри, неща, които той не може да си позволи. Поради това той започва да разказва фалшиви истории за себе си с цел да привлече внимание и да бъде като всички останали деца. Но тормозът става още по-силен, поради което момчето започва да си мисли, че той е виновен за всичко, което му се случва. Мисли от сорта: аз съм нищо, от мен не става нищо, завладяват съзнанието му. Това го прави още по-агресивен и затворен в себе си. В мен имаше само гняв и омраза, разказва той. Поради голямия срам и унижение, той не споделя нищо на родителите си. Как би могло едно 12-годишно момче да разкаже на родителите си как са го снимали докато се изхожда в тоалетната и как това видео се разпространило из цялото училище? Как би могло да разкаже, че в училищния двор панталона му е бил съблечен пред 800 ученици? През следващата година Янис става все по-груб, арогантен и започва да тормози другите. Той е израснал в християнско семейство. Знал е, че има Бог, който е милостив и обичащ. Въпреки това, когато Янис го е помолил за помощ, нищо не се случило и младежът започнал да го обвинява за това, че тормозът се увеличавал, и поради това Янис решава да се обърне към дявола. На 15 годишна възраст той дава душата и сърцето си в ръцете на сатаната. От този момент нататък момчето разказва как дявола му давал имена на хора, които да проклина, и всеки път, когато той види щастлив човек, той започва да го плюе и да изговаря проклятия върху него. Като дори си е позволявал да плюе възрастни хора в лицата. Сатана не дава нищо безплатно, разказва момчето. Ако искаш нещо от него, винаги трябва да жертваш. В повечето случаи жертвата е кръв. Твоя собствена, на други хора или животинска кръв. Кръвта се използва за специални ритуали, които подхранват силата на Сатана. Янис Ритман, пълен с омраза и гняв, започва да всява раздор в семейството си. Един ден той застава пред родителите си и им казва, че иска да си тръгне от тях и да напусне къщата. Те обаче не го пускат, защото знаят, че ако си тръгне, ще му се случи нещо лошо. Той усетил как в този момент влиза демон в него и започва да говори от собствената му уста. Ще ви убия, къщата е моя, ще унищожа Германия. Имах чувството, че съм в капан. Не можех вече да бъда себе си, разказва младият мъж. Бях обладан. На същата вечер идват приятели на родителите на Янис и го запознават с други двама бивши сатанисти, които сега са християни. Те започват да му разказват за всички неща, които са преживели с дявола, за неговата жестокост и коварност. Накрая всички започват да се молят за него и тялото му започва да трепери. В този момент младежът споделя, че за първи път в живота си е усетил толкова истинска любов. Той усетил как всички вериги се късат. През нощта Янис не успява да спи добре. Имал е много посещения от демони и зли духове. Сатана все още имал власт над него. На следващия ден младежът осъзнава, че вече не иска да има нищо общо с Сатана и решава да предаде живота си на Исус.
за да усети отново тази безусловна любов, която е усетил, когато са се молили за него. Момчето сяда на дивана заедно с майка си, която му казва: Янис, кажи силно на глас: Исус, давам ти живота си. Първоначално младежът изпитва трудност. Чувства се като в капан. Опитва няколко пъти, но сякаш думите не могат да излезнат от устата му. Накрая с много усилие успява да произнесе само името Исус. Никога през живота си не съм усещал тази свобода, разказва той. Гняв, омраза, агресия, всичко напусна. От този момент нататък Янис посвещава живота си на това да учи и прилага Божията любов. Не винаги му е било лесно, но той успява да се справи всички наранявания и травми, които е получил, и да започне един нов живот. Ето какво казва той. Това е битка. Вероятно винаги ще бъде борба, докато живея на тази земя. Но това, което Библията казва, е: повече от всичко друго, което пазиш, пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. Това се уча да правя в момента. Това е, което ми дава свобода. Бе твърде глупаво да смятам, че Исус е виновен за всичко, което се е случило в живота ми, защото хората сами избират да вършат зло. Аз сам избрах да тръгна по този път, да стана сатанист. Не мога да кажа, че Сатана е вършил злото вместо мен. Твърде е лесно да прехвърлиш вината и отговорността на някой друг. Хората, които ме тормозиха, са отговорни за това, но Исус също обича и тях и иска да ги освободи. Едно от най-силните неща в живота ми е да прощавам на хората, които са ме наранили, така както Бог прости на мен. Прошката не означава, че ставам близък с тези хора, а че предавам омразата, гнева и тъгата на Бог и му давам възможност да излекува тази рана. Изоставил омразата си с помощта на Исус. Има ли хора или ситуации в живота ти, които мразиш? Можеш да говориш с Исус за това. Той иска да те освободи, защото, както чухме, омразата разрушава едно нещо преди всичко, а именно самия теб.